Ни прави оговорка на адрес. Дойдохме да те чукаме, както той ще чука твоята на чужд терен. Ще я чука в градската, ще го духаш в устата, брат. Ще ти щупя и мутрата с лакътя. Майче трусаш във вената, не е културно да пушиш на сцената. Изгаси си цигарата в пепелника, доста ти е смешен ника. Педерас си бемонко, психопата, ма си с биполярно разстройство. Найки фланелката, майка ти еба, брат. Много си тъпич, вече не са на мода широките дънки. Да го духаш в устата, майче ти е курва жената. Зарасна ти едната и ти отворих после другата рана. Демек, че те чукат в анала, че те чукат в капана. Ама яко ще очистим, хвана се в капана за мишки. Бахти цигането, само там е безплатно сиренето. Безплатно ли е то? Май си правен с кондом. Зле си заченат, дете в проветка, де да знам откъде си раждам. Ще отворя трета чакра. Ебати смешката, изглежда се едно, че си раждам през газа. Бегай си бе лапенце, немаше си тука, ако майка ти не акаше. Майка е изтървал акошер. Изтървали са те акошери. Да не си от младост 4. Ама яко ще те бием барабаните в 33. Повтарям някакви мисли. Давай, кажи ти.